И здравейте потребители на YouTube, аз съм Калтаро и днес снимам Нарутова събляч на точка 2 Нарутова събляч една точка. Така, започваме. Първа част. На всеки 10 минути ще спирам видеото. На всеки 9 и няколко минути ще спирам видеото. 2, само малко да намаля. Добре. Или просто ще направим така. Така. Добре, готови сме. Чакаме да заради. Влежа се на рътъга и... Добре, почти заради. Ще спра видеото докато заради. И здравейте, върнахме се. Най-сите заради. Добре, 99-100. Що е на толкова с малък екран, не ме питайте. Лей, чакайте да усиля, да се чуя малко музика. Музиката не е много хубава, ама пак става. Добре, ще бъда бляч и ще се бия също Саске. Помощник тази мечка. Ти момиче. Пиеш на китайски, зато и много гадно. Добре, чакаме. И чакаме. Добре, започваме. Добре, като е по-близо до мен ще цъкам ла. Да му бягам. Фанимаме. Бягам! Не може да ме фанеш. Добре, той почва нещо да ме дразни. Ами. Кажа. Нямам трансформация. Имам бе. And the Sangets. Имам Саске. Не бега от Бет Гъшо. Не се кривай, Саске. Бе, моята поредица мисля да бъде дълга. Доста. Добре, за първи път да победя. Това е много добро начало. Бе, пак същия мап, защото нещо, това мап е късметлийски. Явно мапа ми е късметлийски.
Да започваме. Толкова мрачно помня само тая атака и лошото, че го избрах. Ако го биеш, ще бъде много год. Само една луп прави. Само тая... прави го е! Але стига праве! Стасенгъм! Добре, вземам доста кръв. Ма стои неговото... на У. Няма се разберем. Скоро. Ай. Ганос! Помощ съм барен! Курама! Той е с Кюби. Кюби и Курама е на също. Фани, Фани. Добре, това съм му с разката съм му фамиликата. Така се прави. Спаменс Just a Pro. Галос, третия рънд ще има, ама какво да правим? Втория, Сенгъм! Това е много просто. Падай, ставай! Так. I like to move it. Ставай! Няма да е интересно те за това. Кюби пот. Добре, ще победи този рунд. Дано. Спаме като луд. Так. Ставай. Добро утро. Пинкс. Направи кекова атака. Так. Гледай го къде се скри. Харесва ли ти? Много е вкусно. Уино! Добре! Да вас се хареса видеото и ви пожелавам. Вие бяхте моите потребители, вие бяхте моите гледачи и до други срещи, да знаете, аз съм Калтаро.